забрави. Това е годишната обобщаваща емисия, в която ще видите всичко от гафовете в час до великите ученически открития. Без паника, всичко е под контрол, но... В началото на годината Данчо Дилгеров бе заподозрян в писане на домашно в час. Необичаен случай, тъй като той обикновено пише домашните в междучасието преди часа. Започваме с нашия неповторим математически стратег Илиан. Той обяви война на дробите и предложи да ги заменим с шоколадови бомбони. Истинска революция в учебната програма. Само госпожа Делчева стоически устоя на нападението, но Илян успя да разсмее цялата класна стая. Винаги е по-вкусно с шоколад, дори и в уроците. Аз, Пенчо Пенчев, счупих рекорд, говорейки 45 минути по време на контролно. Неясно дали по темата, но определено беше вдъхновено. Следва Кристиян, който превърна междучасието в истински театър с реч за знанието на почивката. Да, неговата реч беше толкова дълга, че звънецът се опита да го прекъсне, но безуспешно. Някои се засмяха дали не се забравили за урока и сме на театрална постановка, а класната само се усмихваше. Габриела Генчева, ученичката, която доказва, че може да отговори на въпрос още преди той да бъде зададен. Мозък или магия, никой не знае. Габриела е нашата жива енциклопедия, знае всичко, винаги преди въпроса да е приключил. В час по история направи лекция, чак госпожа Делчева се водеше бележки. Истинска кралица на знанието. Цветелина, известна с уникалната си способност да бъде присъстваща, но незабелязана. Ново и прозвище учебната нинджа. Станимир, тайният изследовател на междучасията. Станимир е този ученик, който сякаш има шесто чувство за най-интересните места в двора. Той е откривателя на тайните пейки, загадъчните ъгли и невидимите трасета за игра на криеница. Според последни сведения, Станимир дори е създавал карта на междучасията, която закрива най-добрите спортове за забавление и бързи закуси. Не е изключено след лятото той да издаде пътеводител за къде да прекараме междучасията, както истински професионалисти. Пламен е човека, който никога не вдига много шум, но винаги намира начин да се справи с всяка ситуация. Когато някой забрави домашното си, Пламен е първата, която тихо предлага помощ, без да се набива на очи. Тя е и най-добрият посредник при малки спорове между съученици. Винаги е с усмивка и без излишни приказки. Казва, че ако училището има награда за най-спокоен ученик, Пламен щеше да я получи без конкуренция. Мариела, майсторът на точното време. Мариела винаги знае кога точно да се появи. Никога нито минута по-рано, нито по-късно. На последния учебен час тя влезе в клас с перфектно синхрониран звук на звънеца и дори успя да поздрави всички с усмивка точно преди началото на часа. Учителите вече се шегуват, че тя е жив часовник и ако някой някога забрави часа, Мариела ще му напомни без да каже и дума. Чудомир е човекът, който може да оправи настроението на целия клас с една усмивка. Дори в най-натоварените дни тя намира начин да разсее напрежението с някой забавен коментар или малък жест. Учителите казват, че нейният смях е като слънчево петно в облачен ден и всички знаят, че без нея класната стая няма да е същата. Наско, покорителят на спорта. Наско е звезда на спорта в класа. Няма училищно състезание, на което да не се появи и да не се покаже. От футбол до лека атлетика, той е винаги сред първите. Понякога дори толкова се ентусиализира, че забравя да си вземе учебниците, но никой не му се сърди, защото спортът за него е истинска страст.
Христо, тайният творец. Христо е този, който рядко говори, но когато реши да създаде нещо направо, впечатлява всички. Неговите прости и идеи често изненадват учителите и съучениците. Тайно обича да рисува и пише малки стихотворения, които после споделя с най-близките си приятели. Той е пример, че не е нужно да си най-шумният, за да оставиш трайна следа. Християна, кралицата на малките шеги. Християна е душата на класа, винаги с усмивка и готова с някоя забавна шега или смешна история. Веднъж тя смени всички етикети на химикалките в училищния кабинет и остави учителите да се чуят дали пък случайно не са започнали урок по магия. И нейният хумор не е само разсмивал съучениците, но и помага на всички да се отпуснат и да обичат училището още повече. Тя е като малък слънчев лъч в силите учебни дни. Даяна, магиосец на рисуването. Даяна има талант да превръща обикновените листове в истински произведения на изкуството. Всяка рисунка, която прави, е като приказка, пълна с цветове и настроения. Дори когато трябва да рисуват скучни геометрични фигури, тя успява да се превърне в забавни герои. Учениците тайно я наричат художникът с вълшебна четка. Благодарение на нея стените в класната стая са по-цветни и веселите моменти по-запомнящи се. Здравейте, намираме се в коридора. До мен е Наско Ранчев, който току-що създаде формула за изчисляване колко чипса се поберат в една чанта, без класната да разбере. Спорт и рекорди. Стилян Балабанов нов е шампион по бягане към лавката. Време 24 минути 2 секунди от класната до лавката. Пламена спечели приза за най-тих ученик. Казва, че ако слушаш внимателно, пак няма да го чуеш. Културна хроника. Стефани Личева въведе нов стил за писане на контролно с цветни маркери, музика и усмивка. Декорация плюс диктовка е равно на аристична революция. А сега рекламна пауза. Изгубена гума. Розова с леко ухапване на ъгъла. Последно видяна под чина на Ангел Лазаров. Гумата е срамежлива, не обича да бъде трита. Фирма Контрол не е паника. Набира ученици за тестване на нова система за учене в последния момент. Подходящи са хора с бързо сърцебиене и кратка памет. Очакваме високи температури, нисък шанс за домашни и ураган от сладолед. На места дъжд от смях и заливане с вода от приятели. Пожелаваме ви весело лято, без домашни със спомени, които да топлят сърцата ви. И не забравяйте, че най-хубавото тепърва предстои. Класна Мила, в този час поглеждаме назад от клас. С вас преминахме през чудо, всеки ден с усмивка, труд и грижа умувахме отново и отново. С търпение и добро сърце ни водихте към знание с ръце. Понякога сме шумни, палави, без мярка, но за вас сме цяла шарена тетрадка. Писахме домашни, понякога с мъка, но вие винаги сте били нашата подкрепа и сполука. С поглед строг, но топъл искрен, открихме в нас по нещо искрено и мислено. Зато и ви казваме сега с обич, с вяра и тъга. Благодарим ви от сърце, че бяхте с нас в всяко едно дете. Госпожо Делчева, наш светъл пътеводител, с любов ви носим в сърцето като истински учител. Това беше всичко от Клас ТВ. Новините, които никога